по-добро време да говорим за начина, по който се отнасяме към света, от това, когато детето е развило нарастваща любов към дивата природа. Отзад има и полезна страница, която определя термините за младите читатели. Вместо да се нарича речник, той е представен като начин да освежите уменията си да говорите с океанографи. Тази проста разлика ще привлече много повече читатели. Това е вдъхновен начин за представяне на определения. Допълнително из цялата книга на 15 места се изкрила една малка сардина и авторът ни призовава да я открием. Чудили ли сте се? Морското конче кон ли е? Медузата направена ли е от желе? Защо октоподът се нуждае от 8 ръце? Защо ракът бяга настрани? Колко консерви може да напълни една риба тон? Тази книга съдържа отговорите на всички тези въпроси и много повече.